От гледна точка на резултатите, това далеч не е така, защото равенствата са на два пъти срещу Локомотив Пловдив и да, срещу Ботев Враца и Крумовград. Чисто игрово обаче и Станимир Стилов и Николай Костов имаха своите претенции към начина, по който Левски се справя в подобни моменти. Днес очевидно ситуацията ще бъде доста различна, защото централните нападатели на гостите определено имат своята вечер. Минута номер 58. А след Мустафа Сангаре, който наниза две попадения, и Александър Колев вписва името си сред голмайсторите в днешния двубой. Начина, по който се стигна до това попадение, Евертон Бала собственоръчно подсигури втората си асистенция в днешната среща, изпращайки топката към Александър Колев, който се бе погрижил за това онази крачка, която му липсваше преди няколко минути, след като бе изпреварил Реан Даскалов в опит да отклони топката, сега да бъде направена. Това бе така. А ето ви и разликата, която вероятно само една крачка може да донесе в футбола. Изпреварил Реан Даскалов, но остана отдалеч от попадението Александър Колев. Минути по-късно стори необходимото, за да направи и двете неща, които се изискваха от него в тази ситуация. Да изпревари персоналния си пазач, а в последствие и да засече топката неспасяемо за вратаря на противника. Левски да поведе отново с две попадения. Паузата за нас идва в точния момент, отсече вчера на пресконференцията на сините Станислав Генчев. Очевидно, наставника на Левски е сторил необходимото, за да може Тимумо да се завърне обратно към шампионатните ангажименти, не само посредством добър резултат, а и без да демонстрира отпускане, каквото нерядко виждахме в споменатите 10 двубоя в последните 3 сезона след подобни паузи. Споменатите равенства срещу тимове като Локомотив Пловдив на два пъти, Ботев Враца и Крумовград. Дори при победите си след подобни паузи, Левски чисто игрово често не приличаше на най-доброто си лице, което виждахме преди подобни прекъсвания. Днес конкретно в атакуващ план, където бяха и най-големи